Как да впечатлите един лъв? Когато става дума за този слънчев знак, на лицето ми играйва веднага усмивка. В главата ми започва да се надпреварват многобройните лица на мои приятели. Тези приятели са лъвове. Кой от кой по-самобитен и интересен като персонаж и като качества на личността си. Опитвам се да си припомня запознанството с всеки от тях и причината, поради която сме изпитали взаимно привличане един към друг. Първата, за която се сещам, мога да определя като компетентност. Лъвът харесва успелите и компетентни в своята област индивиди. Самият той винаги се стреми да бъде такъв, посвещавайки понякога по-голямата част от живота си за натрупване на знания и умения като специалист. Стремежите му винаги са били насочени към достигане на върхове, независимо от попрището, което си е избрал. Затова и уважава всеки, който по един или по друг начин се е доказал в социума като професионалист или личност. Станете такъв, бъдете такъв и неминуемо ще впечатлите лъва. Дори и хал хабер да си няма той от вашата дейност. Той притежава безпогрешна интуиция за успешните хора. Има много силно развито чувство за лично достоинство. Гордостта му е осезаема, затова се старайте да не го мачкате. Колкото и да ви харесва, колкото и да ви обича, колкото и компромиси да прави в името на чувствата или дружбата си с вас, рано или късно ще ви изхвърли като кирливо коте от зоната, която обитавате в сърцето му, ако се подигравате с него. Подчертавайте всяка проява на благородство от негова страна и не се скъпете на комплименти, когато ги заслужава, тъй като това просто го прави много по-добър. Само се стремете тези комплименти да не са фалшиви, понеже интуитивно ще надуши, че не сте искрени с него. Така ще го разочаровате и ще събудите подозрителността му. В някакъв етап от живота си лъвът осъзнава, че е доста податлив към ласкателства и че не всеки отправящ му възхвали е откровен с него. Този болезнен урок е полезен, разбира се, но и подкопаващ вярата му в околните. Лъвът не спада към кардиналните знаци на зодиака, но обича да се изявява като лидер. Покажете му, че го цените като такъв и го оставяйте да взима решения. Имайте предвид и това, че ако той силно вярва в нещо, няма да можете и с топ да го помръднете от позицията му. Дръзните ли да му се противопоставите дори, ще ви удари такава контра, че ще съжалите за предизвикания спор. Съветът ми е да подхождате тактично и внимателно и подкрепени с солидни аргументи. Изложете мнението си, без да го налагате насилствено. Дайте му после време от поне 24 часа да помисли върху думите ви и бъдете сигурни, че той ще оцени вашата истина. Повечето лъвове, които аз познавам, имат благородни сърца и във същността си са изключително добронамерени. Изпитват състрадания към чуждата болка и са готови да помогнат безкористно, което не бива да става повод за използване от ваша страна, понеже всяко търпение си има граници. А търпението на този знак не е безгранично. Да не говорим, че той не намира и нищо уважително в чуждия мързел, в повърхностните интереси и знания. Няма да се поклони и пред просека на улицата, колкото и да му съчувства на личната трагедия, довела го до мизерията. Ще можете много лесно да го впечатлите, ако сте облечен добре и с вкус, ако сте чист и спретнат, ако се борите за възвишена кауза и имате възвишени идеали, но подплатени с реални възможности за успех, част от който може да бъде
и самия той. Това беше видеото ми за начините, по които можете да впечатлите човек със слънчев знак в Лъв. Желая ви прекрасен ден!